вярват в магията, сигурно не са срещали Катя. Когато тя влезе в стаята, изчезват абсолютно всички тревоги. И нещата, които допреди малко са изглеждали значителни, стават мънички като камъчета по дъното на буйна река, която не се впечатлява от тяхното съществуване. В едно нейно изречение се преплитат думи от всички езици, които се говорят по света. В нейния смях усмивките на милиони лица, бели, черни, жълти, червени, добиват мелодия и ритъм. В нейната тъга се чуват гласовете на стъпканите треви и ранените животни. А всъщност тя е едно съвсем обикновено момиче. И въпреки това, когато влезе в стаята, забравям за въздушното пространство в портмонето, за купчината листи, изписани от езиковеди в прашните им кабинети. Забравям, а празнината внезапно се запълва от чувството, че всичко, което ни карат да правим всеки ден, е толкова незначително, че звездите сигурно всяка вечер се смеят над дребнавостта ни и в смеха си ръсят звезден прах отгоре ни. Повечето го изчистват с пренебрежение от первазите на прозорците си, но други поглеждат нагоре към звездите, отиват на тяхно място и виждат колко жалки, нищожни и малки сме наистина. Пренебрежително малки. Катя е точно като звезда, която някой е свалил от небето, за да посипва хората със звезден прах, дори когато те се заключат на безопасно място зад прозорците си. Пуснете я в стаята си и ще засипе и вас. А после ще ви хване за ръка, без да знае и без може би да иска, ще ви заведе на местата, на които винаги сте искали да отидете. Тя може да хване глобуса и да направи от него каквато си поиска геометрична фигура, така че Шумен да бъде точно до Битгощ и да можете да изминете разстоянието и пеш. Тя може да накара вятъра, който влиза през прага, да раздухва в краката ви едновременно цветовете на японска вишна и оранжеви листа от есенната Родопска гора. А всъщност тя е едно съвсем обикновено момиче, за което пътят е начин на живот, за което оптимизмът е начин на вдишване, за което усмивката е начин на издишване, което без да знае ме кара да гледам на света от звездна гледна точка. Както казах, тя е просто звезда, която заради няколко човешки пристрастия е била свалена от небето, но освен това е едно съвсем обикновено момиче.